Благодаря, уважаеми господин Председател. Бих искал директно да запитам кандидата за министър на вътрешните работи. Вероятно след часове Вие ще бъдете вече политическа фигура. Законът на МВР и устройството на Министерството не търпи каквато и да е, какъвто и да е вакуум в професионалната дейност. Уважаеми господин Маринов, Вие вече избрахте ли, спряхте ли се за длъжността главен секретар или ще чакате да Ви го посочат? Благодаря.